Планът на новия шеф на Федералният резерв за финансова репресия потенциално вече е започнал. 5 са начините, по които държавата изкуствено контролира цените на дълга, активите, цените и най-интересното е, че това вече се е случвало назад в миналото и дългът на САЩ вече се е изпарявал чрез прилагане на същия този план за финансова репресия, който ни грози и днес. В това видео не само ще разберете кои са начините, чрез които държавата може да контролира финансовият свят, а и ще разберете кои активи са най-добре представящите се в подобни времена. Финансовата репресия звучи като термин от учебник, но всъщност е нещо много по-просто и в същото време много по-опасно. Това е моментът, в който държавата започва да лекува своя дълг не като го изплаща честно, а като тихо прехвърля сметката върху спестителите, не чрез откровен фалит, не чрез драматично признание, а чрез една комбинация от по-ниски лихви, по-висока инфлация и правила, които карат системата да бъде финансирана от държавата по-евтино, отколкото би било нормално. И ако си мислите, че това е тема само за американците, грешите. За българите това е важно, защото доларът остава гръбнакът на световната финансова система. Американските лихви влияят на почти всички активи, суровините се ценообразуват глобално в долари, а голяма част от спестяванията и инвестициите на хората минават пряко или косвено през американският пазар. Когато САЩ променят правилата на играта, ехото се усеща в София, в Пловдив, в Варна и навсякъде другаде по света. Точно за това разговорът за 2026 година е толкова важен. Мандатът на Жером Паул като председател на Федералният резерв на САЩ изтича на 15 май 2026 година. А към днешна дата Кевин Уорш действително е номиниран от президента Тръмп за следващ председател, макар потвърждението му все още да не е официално минало през сенаторите. Междувременно, държавните органи очакват нетните лихвени разходи на федералното правителство да задминат над 1 трилион долара през 2026 година. На графиката в момента виждате как червената линия, това са годишните лихвени плащания на САЩ, още през 2024 задминава държавните здравни разходи и разходите по отбрана. А какво става с дълга, държан от хората? Т.е. публичният дълг. Той остава на исторически високи нива спрямо БВП-то. Това е фонът, на който изобщо възниква идеята, че САЩ може да навлязат в нова ера на финансова репресия. Точно заради този дълг започва тази ера на финансов инженеринг, който ще направи богатите по-богати, бедните ще станат по-бедни, но тази промяна може да облагодетелства инвеститорите с правилната информация и точно заради това е и смисълът на това видео. След малко ще ви споделя кои активи печелят, но първо трябва да разберете плана на новият глава на ФЕД Кевин Уорш. Планът на Уорш има 3 части. Първо е натиск за по-ниски лихви, не защото инфлацията е изчезнала, а защото високите лихви правят държавния дълг много по-скъп за обслужване. Второто нещо е желанието за по-малък баланс на ФЕД, т.е. по-малко директно участие на Централната банка в изкупуването на държавни облигации и повече разчитане на частният сектор да поеме този дълг. Но дали частният сектор сам по себе си би поел този дълг? Тук е важно да се спомене, че държавата може насилствено да накара частният сектор да купува дълг. Това вече се е случвало назад в миналото на САЩ и сега пак може да се случи, като след секунди ще ви споделя точно как. И третата част от плана е по-скоро надежда, че нова технологична вълна, особено изкуственият интелект, ще вдигне масово производителността толкова, че икономиката да понесе по-ниски лихви без нов инфлационен пожар. Самият Уорш е критикувал големия дългов баланс на ФЕД, а Reuters бяха отбелязали преди време, че той гледа на AI като на структурно дезинфлационна сила. Т.е. че той ще подпомогне за по-ниската инфлация. И той подкрепя по-ниските лихви при една добра продуктивност. Все пак е важно да кажа, че това не е окончателно обявен план, а по-скоро една ясно очертана посока, ако той поеме ФЕД. Сега, ако държавата е затрупана с дълг, как на практика тя го обезврежда без да обявява фалит? Отговорът е чрез разликата между номиналният и реалният дълг. Номиналният дълг е записан в долари, но реалната му тежест зависи от това какво може да се купи с тези долари. Ако държавата, например, дължи 100 долара, а икономиката, заплатите, цените и данъчните приходи растат заради инфлация и номинален растеж, тези 100 лева или долара стават по-леки.
Ако в същото време лихвата, която държавата плаща, е по-ниска от инфлацията, реално кредиторът губи, а длъжникът печели. Именно това е в сърцето на финансовата репресия. На прост език казано, отрицателните лихви. Тоест, какво означава това? Ако инфлацията е 10%, а лихвата по кредита е 5%, самата инфлация обезценява дълга и при достатъчно висока и достатъчно дълга инфлация, той започва да се самоизплаща. За да разберете същината на този скрит държавен механизъм за финансов контрол, е важно да ви върна около 80 години назад. Периодът е 40-те години на миналия век. Има 5 начина, по които правителството в САЩ се намесва в свободния пазар. Ни е много важно да разберете и 5-те. На първо място, ФЕД започват да държат лихвите изкуствено ниски. По време на Втората световна война и до 1951, да сме напълно точни, ФЕД на практика фиксира доходността по държавните облигации. Краткосрочните облигации са държани около 0,375 пункта, а дългите облигации са ограничени до около 2,5%. Това означава, че ако инфлацията е по-висока от тези нива, реалната доходност за кредитора остава отрицателна. Тоест, дългът се изплаща не чрез по-висок доход и по нормален начин, а чрез инфлация. Вторият фактор е, че ФЕД по това време допускат инфлацията да изяжда реалната стойност на дълга за един дълъг период от време. Вижте графиката в момента на екрана. След войната американският дълг е около 106% от БВП. През 1946 до 1974 нивото на дълга спрямо БВП пада до около 25%. Това не става чрез растеж и бюджетна дисциплина. Международният валутен фонд изрично по това време посочва, че важна част от този спад идва от отрицателните реални лихви и инфлацията, която обезценява стария дълг. За контекст обаче, номинално дългът никога не пада. През 1946 дългът е бил 271 милиарда, а през 1974 той е 475 милиарда. Той е пораснал почти двойно за този период, но икономиката на САЩ е пораснала от 222 милиарда през 1946 до 1,55 трилиона долара през 1974, което не е скок от 2 пъти, а от 7 пъти в икономиката. До тук видяхте как държавата контролира лихвите и как инфлацията свършва мръсната работа. Но сега идва частта, в която системата буквално принуждава хората да финансират държавата и точно това може да се повтори. Стигаме и до третото нещо, което ФЕД предприемат, е, че те правят така, че вътрешната финансова система да бъде от заключени купувачи на държавен дълг. Това е същинската част на финансовата репресия. Държавата не винаги казва директно купете облигации, но създава правила, по които банките, застрахователите и пенсионните фондове и ние спестителите имат ограничени алтернативи и в крайна сметка по този начин финансираме ефтино държавата. Експертите описват това с термина Captive Domestic Audience или казано на български пленена вътрешна публика за държавния дълг. Конкретните насилствени мерки, с които частният сектор е бил подтикван или принуждаван да купува, са следните. На първо място е контролът върху лихвите по депозитите. Второ са регулациите и капиталовите ограничения, които стесняват избора още повече. След Втората световна война финансовите пазари са много по-регулирани, а движението на капитал не е толкова свободно, колкото днес. Отново по това време МВФ описват именно регулаторните ограничения на капиталовият контрол и насоченото кредитиране към държавата като ключовите елементи за тази финансова репресия, която продължава от 40-те до 70-те. Четвъртият фактор е налагането на резервни изисквания и силна връзка между банките и държавата. Системата е структурирана така, че държавните ценни книжа да са предпочитан актив. Отново застрахователи, пенсионни фондове и другите големи институции, които менажират масовката от парите, са държани в режим, който държавните книжа са безопасният и регулаторно удобен актив. Достатъчно е да направите така, че за институциите да е най-лесно и най-изгодно регулаторно или малко наказуемо да държат държавен дълг. Петият фактор са думите и действията на ФЕД, че гарантират цените на облигациите. Това се говори преди 80 години. Това започва и днес да прошепва из финансовата система. Когато Централната банка каже: ще поддържам доходността на 2,5% и ще купя колкото е нужно, за да защитя този таван, тя на практика премахва голяма част от пазарният риск за купувача. Така частният сектор е много по-склонен да държи облигации, защото знае, че пазарът е подпрян от ФЕД. Това е форма на контролирано търсене, която не е истински капиталистична, ако трябва да сме честни. Тези 5 фактора през периода 40 до 70 са в същността на финансовата репресия. Замислете се,
Мислите ли, че днес сме в същата ситуация? Има ли прилики? Главните разлики с днес са следните. Все още има реално официално лихвено ниво в САЩ. Лихвеният процент на ФЕД в момента е около 3,75, а официалната инфлация е 2,4. Това прави реално лихвено ниво от около 2%, което генерално е по-ниско. Друг важен елемент, който трябва да се добави, е това, че през последните 50 години начинът, по който се измерва официалната инфлация, е много променен. Сайтът ShadowStats показва каква е реалната инфлация днес, базирана на начините, по които се измервала през 70-те или 80-те години на миналия век. Ако вземем техните цифри, инфлацията спокойно може да бъде двойно по-висока от презентираните днес, около 3,3% или 2,4%, което означава, че сме в реално минусова лихвена среда, което означава, че живеем вече в тези времена на финансова репресия, но тя е по-скрита днес от всякога и това я прави по-опасна от всякога. И точно за това, ако искате по-конкретни стратегии, които да ви носят потенциален, сигурен пасивен доход в несигурните времена, в които живеем, чрез стратегия, която работи вече 100 плюс години и се практикува от всички успешни и доказани инвеститори в света, провеждам напълно безплатно онлайн обучение на живо, не на запис, а на живо. Ще се проведе след 3 дни и почти свърши времето за безплатното записване. Кликнете линка в описанието, ще го видите и в най-горният коментар. Ще бъде изцяло практически насочено това наше безплатно онлайн обучение и всеки, който присъства, ще получи ето тези 2 книги, които виждате на екрана в момента, плюс списък с инвестициите на великите инвеститори. Бъфет, Далио, Мониш, Пабрай, ще разберете какво правят те в тези времена и какво да правите вие. Линковете са отдолу в описанието, сега нека да продължа и с конкретната тема по видеото. За да не звучи това всичко, което до момента казахме, като един американски епизод, стигаме и до втората графика, която споделя каква е ситуацията в Великобритания. Тя показва същият механизъм в още по-дълга история. На нея се виждат огромни пикове след така наречените Наполеонови войни, след Първата световна война и особено след Втората световна война, когато британският дълг минава дори над 200% от БВП-то, т.е. големината на икономиката. После следват дълги десетилетия на спад. Не защото дългът магически изчезва, а защото държавата минава през комбинация от растеж, инфлация, финансови ограничения и евтино финансиране. Тоест Великобритания е живяла през същата логика повече от веднъж. Това е важно, защото показва, че финансовата репресия не е конспирация. Тя е исторически изпитан държавен инструмент, който винаги се случва, когато дългът е висок. Тук много хора очакват следващото изречение да бъде: значи всичко е обречено. Но точно тук историята става още по-интересна. Защото във времена на умерена инфлация и потискани реални лихви, някои активи страдат, а други могат да се представят толкова добре, че да променят живота на един човек. Спестяванията в кеш и нискодоходните банкови депозити почти винаги губят стойност, но качествените реални активи често пък печелят в тези времена. Тук стигаме до едно неочаквано, но много важно наблюдение. Американският пазар на акции не се е сринал през ерата на следвоенната финансова репресия от 1940 до 1970. Напротив, ако вземем общата възвръщаемост на S&P 500 в тези моменти с реинвестираните дивиденти, 40-те години носят приблизително 140% доходност. 50-те носят 487, а 60-те 112% кумулативно. Това показва, че най-важното нещо е да имаме знанията, които да ни помогнат да достигнем до тези доходности в тези трудни времена. Това не означава обаче, че всяка акция е добра защита. Означава, че бизнесите, които имат реални печалби, ценообразуваща сила и способността да вдигат приходите си заедно с инфлацията, това са едни от най-добрите избори. Именно за това най-голямата грешка при режим на финансова репресия е да се гледат само лихвите по депозита, вместо да се гледа една реална доходност, която е след инфлация. Ако депозитът носи 2%, а инфлацията 4%, човек не печели сигурно, а губи сигурно. Защо е толкова важно за нас българите това нещо? Тази лекция, защо е важно това видео? Първо, защото голяма част от световните активи, включително суровините, облигациите и акциите, се влияят от американските фондови условия и финансови условия. Второ, защото много българи вече инвестират в американски ETF-и, инвестират в технологични акции, злато, криптовалути и държат доларова експозиция пряко или косвено. Трето е, защото дори човек да няма нито една американска акция, по-ниските реални лихви в САЩ могат да изтласкат капитал към другите пазари, те могат да променят цените на активите и да поддържат една по-висока инфлационна несигурност в целия свят.
А при нас това се усеща в цените на горивата, на материалите, на наемите, на жилищата и в доходността на спестяванията в българските банки. Исторически най-силният дългосрочен победител са акциите. Това нещо се доказва от UBS Global Investment Returns Yearly Book, който беше пуснат през 2026 и той обобщава, че от 1900 година насам акциите са били най-добре представящият се клас активи в всички 21 държави с непрекъсната инвестиционна история. За световните пазари на акции реалната годишна доходност е около 5,2%, за облигациите 1,7%, а за краткосрочните държавни книжа 0,5%. Реалната доходност е доходността след като извадим инфлацията. За САЩ историческата реална доходност на акциите е още по-висока. Това е гръбнакът, но не е цялата защита. Златото има историческа роля като хедж срещу загуба на доверие в парите и срещу системен страх. Макар да не е толкова последователно в своята дългосрочна история като победител над акциите, то пак е добър избор. Доказано е, че има точни проценти, които то трябва да бъде като част от портфейла, но над определен процент притежание на злато започва да става безотговорно. Недвижимите имоти често пазят стойност в инфлационните режими, особено когато доходът от наема също се адаптира нагоре, но не може и 90% от нашия портфейл да бъде в имоти. Качествените суровинни експозиции могат да се представят добре в определени фази, но те са и много спекулативни и 99% от инвеститорите в тях дългосрочно губят пари, ако не разбират базовите концепции около суровините. А за по-рисково настроените инвеститори, биткоин все по-често и по-често се разглежда като твърд дигитален актив, макар волатилността му, т.е. големите ценови движения, да не го докарват до това вече да е заместител в едни качествени стратегии. Ако намерите това видео за полезно, харесайте му и се абонирайте. Не ви коства нищо, а това за мен и моят екип от над 30 човека наистина значи много. Ако трябва да обобщя съвсем ясно, защитата минава през няколко принципа. Дръжте кеш за буфер, но не го превръщайте в главният дял от вашия портфейл. Изграждайте позиция в качествени акции, защото бизнесът е един от малкото механизми, който може да расте с инфлацията, да го изпреварва и има много позитивни бизнеси, но не всички са такива. Трябва да правите разлика. Добавите експозиция към реални активи, като имоти и злато, може би малко криптовалути, но не слагайте всичко на едно място. И най-важното, учете се, защото най-опасният момент не е когато държавата влиза в финансова репресия, най-опасният момент е когато спестителят дори не разбира, че е вътре в нея или не знае как да спечели в тези времена. Затова заглавието Планът за финансова репресия на Банката на САЩ не е просто провокация, то е предупреждение, не защото идва утре апокалипсисът, а защото системата може да започне да решава своите проблеми по начин, който е удобен за нея и скъп за нас. А в такива времена най-голямата разлика между хората, които са спокойни и неспокойни, между можещите и неможещите, между печелившите и губещите, са правилните знания. Кликнете линка отдолу в описанието, ако искате да получите тези знания, които са доказани от великите инвеститори по време на нашето безплатно онлайн обучение, до което стават още 3 дни, ще се здобиете точно с тези знания. И напишете думата стойност сега като коментар, ако стигнахте до тук. Това ще даде индикация на мен и на екипа, че оценявате съдържанието. Вижте сега следващата лекция, която ви излиза на екрана и ще се видим